Здравейте на всички! Днес в Clash Royale изляза Furnace Challenge. А тук си направих един горе-долу добър дек. Така, на 2 победи печелите 5 фурни, на 4 победи печелите 10, а на 6 печелите 15. Тук в New Royale всъщност има някакви Reddit форуми тук. Така, тук виждаме, че има гоблин, който има такова на принц. Дали ще дойде нещо като гоблин принц, не знам. Също за Summer of Tuvito. Сега ще го отворя в YouTube. Така. Ето на този видеоклип. Само че малко по-назад. По-назад. Ето тук. Последното виждате, че пише 2 vs 2 специал евент. Тогава излиза новата карта в Clash Royale, която е Канон карт и тя е на 10-та арена. Да, също така намерих линк за нови карти и нов тип. И тук ми изглеждаше много оригинално. Ето тук. New Water Arena и New карти. Така, Water Barrel, Fishman, Hydra и новия вид Aqua Damage. И тук има някакви нови, ето арената новата, Mega Challenge или Mega Event, Пирани, Aqua. Не знам дали е истинско, така че ще проверим в Opagit Studio. Opagit, не знам. Така, ето ни в Opagit Studio, който отварям. И тук виждаме... Това е на Brawl Stars. Ето го канон карта, който е епик карта. Тук виждате, ето, 0 победи, нищо не печелите. Чак на 3 победи печелите голд, след това на 5 голд, на 8 печелите 5 канон карта, на 10 после печелите още голд и на 12 печелите 10 такива канон карта, което е много яко. Не знам откъде се намери това Opagit Studio. Brawl Stars не може. Между другото, Brawl Stars за Android се очаква... Кога се очакваше? Май септември. Сега последно. Да, Furnace Challenge сега. И... тук между другото не знам, защо вече не пуска такива. Това бе за днес. Чао и до нови срещи!